Причините за увеличение черен дроб са многолики и множество, като на практика, като се започне от системна употреба на алкохол, преминем през вирусни хепатити, които също биха могли да дадат увеличение на черния дроб, чернодробната цироза в ранните стадии или пък пациенти, които по принцип имат наднормално тегло и са с така наречената неалкохолна стеатозна болест, наречена в миналото или по съвременната класификация метаболитно асоциираната чернодробна болест, както и при пациенти, които имат автоимунни заболявания, автоимунни хепатити и цирози. Токсичните хепатити също могат да доведат до увеличаване на черния дроб, макар че там промените са бързопреходни и много лесно преминават след като пациента спре със съответният медикамент, който приема, който е причина за токсичността.